на Движението за права и свободи, водена от председателя на Движението за права и свободи и изпълнена с тези прекрасни млади хора, ви казва: повярвайте ми. Някои са сложили слоган за кампанията си, че Европа щяла да ги чува. Аз пък ви казвам, че Движението за права и свободи отдавна е чуто в Европа. Нас ни чуват. Заради гласовете на Велико Търново, заради гласовете на всички области в България, на предишните избори за Европейски парламент, аз станах член на Европейския парламент. Заради това, че Движението за права и свободи имаше силна делегация от 4 представители, аз станах председател на комисия в Европейския парламент. И ме чуваха всички представители на всички страни членки на Европейския съюз. Много добре чуваха какво им казвам. Аз им казвам. Аз им казвах със самочувствието на Движението за права и свободи, ние имаме на какво да ви научим. Ние имаме какво да занесем в Европа. Ние можем да градим общите европейски правила. Няма да е все така. Няма да е все така да си мислим, че някой може да ни нарежда. Не, защото правилата можем да ги създаваме ние наистина. Можем, доказали сме го и го правим. Доказахме го, когато ставаше дума за това дали ще има в бъдеще подкрепа за по-слабо развитите региони, в това число и за регионите на България. Чуваха се гласове, че нямало нужда. Да, наистина, в някои страни вече няма нужда, но в България има нужда. Отстъпихме ли? Не. Не отстъпихме, и точно комисията, на която аз бях председател, каза не, и в бъдеще отново ще има структурни фондове, които да подкрепят изостаналите региони в Европа, в това число и регионите на България. Имаме какво да направим за Европа, но ни трябва вашата подкрепа. Имаме знания, имаме сили, имаме младост, в мое лице има и опит. Знаем как да го направим. Имаме нужда от подкрепа. Имаме нужда на 26 май тази година всички заедно да гласуваме с бюлетина номер 20. И тогава тази листа ще покаже на какво сме способни ние, на какво е способно Движението за права и свободи. Гласувайте с номер 20.